сега нека ви кажа, че тази есен ще се проведе второто издание на фестивала Срещи на младото европейско кино. Основателите му тази година подадоха ръка и на младите български екипи, които организираха конкурс за заснемането на трейлър на фестивала, повече от репортажа на Елица Кънчева. Нашата цел, всъщност общата ни цел с Ню Бояна е да привлечем максимално много хора, млади хора към каузата и да ги съберем на едно място и да им дадем, Ню Бояна да им предостави тази възможност да използват професионална техника, локации, костюми и всички възможни средства, за да заснемат трейлера, който пък за нас е нещо като визитна картичка, която ще се разпространява на много места в София. Поръчка ми да измисли някаква идея, която да, с която да кандидатстваме. Много просто събрахме екип. Любо го предложиха като режисьор. Аз съм работил с него и знам, че се работи много лесно и приятно с него. Заради Любо спечелихме, защото той е късметлия. Ами екипът от около 30 човека, актьорите, Тони Минасяне името, което така се откроява. Оператор е Георги Маринов Гопето. Това ни е първи проект заедно на мен лично с него, но работим идеално за сега. А за какво става дума в трейлера? Каква е историята? Едно момченце се намира на камера и поглеждайки през нея, то се прехвърля в един невероятен свят, какъвто е светът на киното. Не знам какво друго да кажа. Всъщност идеята е, че намирайки тази камера и поглеждайки през нея, вижда различния свят и подведен от любопитството, решава да проследи героите, които вижда през всичките епохи, жанрове и ситуации, в които попадат. Фестивалът ще се проведе от 1 до 5 октомври. Концентрира се за втора поредна година върху младото европейско кино. Тази година фокусът е върху Португалия. Всъщност аз съм голям привърженик на фестивалите. И винаги, когато ми се отдаде възможност или имам селектиран филм, не пропускам да отида на фестивал. Така че за мен фестивалите са едно поле за, наистина за срещи. И то срещи до голяма степен между младите. Каква е разликата в снимането на трейлър и на късометражен филм, например? В този случай специално няма разлика, защото аз от самото начало си наричам този проект късометражен филм. В момента базата, която ползваме като декори, като техника и като екип е абсолютно огромна. Мисля, не може да се нарича като... не може да влезе в рамките на трейлър. Това си абсолютно късометражен филм. На първия ни снимачен ден даже споделих на нашия изпълнителен продуцент, че работя супер спокойно, защото имам необходимите условия. Не като на нашите си късометражни филми или студентски продукции, които сме правили, да се чуем откъде да си намерим техника, откъде да си намерим пари, един човек да върши 5 неща. Аз освен режисьор да съм си продуцент и сценарист и монтажист и всичко в едно. Сега имам условията да работя спокойно и екипа е много готин. Всичко, което ми се предоставя от Ню Бояна, абсолютно безвъзмездно и наистина чувстваш се като на голям филм. Да.